Аз съм Владис и днес ще ви се представя. Нов съм в YouTube. Ще снимам на мини игри, предимно Майнкрафт. Може някоя друга игра, не съм мислил още. Ще ви покажа моя сървър. Ще ви дам IP, но това ще се случи след време. Сега, като за начало, нека да ви честита новата година. Тя още не е дошла, но аз да ви я честита. Какво друго да кажа за мен? Ще правя много поредици, може някои тролове. Не знам, ще реша. Ще снимам с Слави 398, Домът на игрите. Ще дам линк да посетите канала му. Абонирайте се, ако искате за него, ако ви харесат клиповете му. И това беше. Довиждане!